Възможностите за задълбочаване на сътрудничеството в сферата на отбраната между България и Полша коментираха началника на отбраната адмирал Емил Евтимов и полският му колега генерал Раймунд Анджейчак. Адмирал Евтимов посочи, че полските въоръжени сили са значително по-напред от българските в процеса на извеждането на остарели съветски системи и замяната им с модерна техника. Сред основните акценти при обмената на опит ще бъде авиацията, тъй като Полша от години оперира с изтребители F-16, подобрена версия на които българските ВВС трябва да получат през 2023 година. Те имат МиГ-29, както и ние имаме, и също преминават към други платформи F-16. Така че техният опит е безценен не само като подготовка на пилотите, освояване на платформата, а също така по отношение на тяхното оперативно използване, тъй като това е една нова философия в военновъздушните ни сили и техния опит е безценен. Аз му благодаря за поканата, която отправи към нас да отидем да почерпим опита. В Полша използваме F-16 вече повече от 10 години и можем много добре да го представим, да обменим опит и впечатление с цел подобряване на сътрудничеството, защото е много важно, заедно да сме възможно на най-високо ниво. Източният фланг на НАТО в Европа е критичен участък и категорично взаимодействието ни трябва да е наистина на най-високо ниво. Според генерал Анджейчак, обмяната на опит може да се осъществи не само по въпроси на класическите заплахи, но и в нови сфери като киберсигурността. Адмирал Евтимов добави, че проектите за модернизация на армията се развиват по план. Той потвърди, че е задвижен процес за покупката на допълнителни изтребители F-16 от САЩ, но тепърва политическото ръководство на страната трябва да прецени необходимостта от нова поръчка. Имало напредък и по идеята за придобиване на подводница за флота, като се очаквали конкретни предложения, които да бъдат обсъдени на експертно и на политическо ниво.